Казвам ти, ще бъде още един горещ ден навън. Има предупреждения за горещина за Ню Джърси. Усеща се като 100 градуса в момента. Какво е това? За първи път в историята на Ню Йорк, хората замръзнаха до смърт през средата на юли. Какво е това? Силата да убива от страха сам по себе си. Вените ти се превръщат в реки от лед, костите ти трещят и последното нещо, което виждаш, са собствените си сълзи, замръзващи. Буквално се ужасяваш до смърт. Толкова страшно,